Приятели, няма да ядем кекс в момента, но пък ще ядем нещо друго адски вкусно. Знаете, обичам картофи под всяква една форма. И съм пред Friday, а до мен е Папи Ханс. Очаквах шегата за кекса. Много ми е приятно, че прие поканата да участваш в рубриката, която правя вече 6-ти месец. Много ми е приятно да съм поканен и много ти харесвам рубриката. Попадала ми няколко пъти и трябва да кажа, това са едни от най-приятните видеа в TikTok. Едни от малкото, които мога да изгледам до край. Е, радвам се. Там това място сравнително ново е, да. Но нищо не съм пробвал от продуктите. Ами това, което хората не знаят всъщност, ако се завърти камерата, ще видят, че ние сме всъщност на улицата. Абсолютно. Не сме седнали в някой ресторант и това е Friday. Единственото заведение за пържени картофи по белгийски стил в България и така наречените Loaded Fries, които са с повръзки, меса и така нататък. Защо аз ви го презентирам? Защото аз съм един от собствениците на това заведение. Открихме го преди някъде 6 месеца. Просто така разпределям чиповете. Винаги съм искал да имам заведение. Ходил съм в Холандия, ял съм такива картофи и си казах, че задължително трябва да направя такова нещо. И смея да кажа, това са най-добрите картофи, пържени, които може да ядеш в България. Жуто масата си клати, камерата може да види. Това е част от лукса. Част от лукса на стритфуда. Това е K-pop chicken. Корейско пиле, т.е. в корейски стил, с такъв сос. Това е суджу фрайс. А не, това е суджу фрайс, което е, ако сте яли суджу в дюнерите, това е същия вкус, обаче пренесен върху картофки. Това е дърпано свинско. Тук е лютиво, ли? Има така, има лютиво, както и в кей-попа. И това са таратор фрайс, които са всъщност картофки с снежанка. Аз предлагам да започваме. Няма всичко как. Е за тебе, всичко е за тебе. А, не, ти трябва да ядеш заедно. Окей, няма да как? Те... Виж какво, няма да ти откажем жуто, защото аз съм гладен. Докато аз ще налажа суджото, както винаги правя. Първо впечатление? Таратор е като домашен. Седно баба го е правила. Но, искам да взе за картофа. Това бледне е пред това. Да, да, да. Това... Наистина. Това... Това? Дърпано свинско. Дърпано свинско. Но трябва да си вземеш и дърпано свинско с него. Той е с чедър сос. Между другото всичките продукти, меса, такива неща, всичко е абсолютно най-високо качество. Затова и цените не са особено ниски. Защото понякога ни казват смисъл, примерно една порция 12 лева. Картофа ни се поръчва от Белгия и е един специален сорт бинже. Много е странно, че Папи Ханс трябваше да задълбая в сортове картофи. Въобще не исках да я научавам, мисля си, че е много по-лесно. Колко са ни сортовете? Уважаеми дами и господа, имаме и друг човек в кадър. Виждате ли? Виждате ли? Той не е случайен. Помазвам в Friday. Това са си чистите картофи, които между другото, ако трябва да съм честен, за мен са може би най-вкусното нещо. Чист картоф с майонеза, но дай, за мен тия са... Най-най-най-най. Ще направя най-възможното да ядеш по-малко от него, за да остане. Папи, аз искам да ти благодаря за това, че толкова добре презентира храната, която пробвахме и на мен наистина отвътре ми то пролича, че ми харесва и сигурно ще го посещавам често това място, защото имам доста път насам. Здравейте, момичета. Да. Чао, наши зрители. Беше ми много приятно. Сега ще се насвиня.